Здравейте! Днес ще направим едни солени мъфини. Показвам ви моя вариант, дано да ви хареса. Така, първо си разбиваме 3 яйца. Размер L. Разбъркаме ги добре. Бързо. Добавяме едно пакетче бак пулвер. Добавяме една супена ложица захар. Добавяме една чайна ложичка сол. Добавяме 4 супени ложици олио. Разбъркаме добре. Добавяме 250 мл прясно мляко. Двеста и 50 грама сирене си го начупваме. Сменяме бъркалката. Настъргваме към 150 кашкавал. След това добавяме чаша и половина брашно. Днес ще ви кача и други рецепти. Малко по-късно ще си правим и американски баскити с парченца шоколад. Оп. Така. Минаваме с пресито брашното. Ползваме се ето тая чаша. Изключително бързо, лесно и вкусно става. А после ще ви снимаме крайния резултат. Таяшката в костия я разбъркваме добре до получаване на една гъста хубава смес. Ето по този начин. Разбърквам много добре, че съставки да се обмесят, да стане голяма вкусотия. Готови сме. Взимаме си формички за мъфини. Аз не си играя да слагам хартийки,
Ами, всяка кутийка си е намазвам с масло. Излизат, стават изключително жълти и вкусни. Така. Намазваме с кутийките, както дъното, така и стените. По този начин. Отнема малко време, обаче става върха. Като ви снимам, ще видите колко са красиви. Пък за вкуса няма какво да говоря. Те са винаги уникални. Вкъщи децата направо ги обожават. Всяка вечер в нашия лайф от 19 часа в TikTok си правим такива вкусотии. Ако искате, заповядайте и се насладете на хубавия вкус. Смях и забавление всяка вечер. Така. Сега след като сме намазали всичко, ето така, вземем от плънката и слагаме навсякъде по горе-долу равен брой количество. В следващото клипче ще ви пусна вече как са опечени. Как изглеждат. Надявам се, че всичко в моя канал ще ви хареса. Качвам винаги рецепти с описание, така че да ви е приятно. Да четете и да си ги приготвите сами вкъщи. Да ги допълваме навсякъде еднакво количество. Имайте предвид, ще избухнат, ще станат много големи. Така. Нашите мъфини изглеждат ето така. Ако искате да ме последвате в TikTok, да видите и там какви рецепти съм качил, заповядайте. Нашия канал в TikTok е Пепо Кулинарния и забавен лайф. Така че заповядайте. Хубава вечер!